Доктор Антова, вие сте един от малкото лекари, които кардинално решихте въпроса, за вас специално. Наистина ли са толкова страшни нещата в болницата, както ги описвате в отвореното си писмо? Да, че може би са и по-лоши, тъй като това не е... Аз говоря конкретно за нашето отделение, но все пак се чуват и от другите отделения каква е ситуацията. Така че ако погледнем, че това е само една отделна част от цялата болница, да, определено нещата не вървят към добре. Какво точно се случи при вас и кое така беше камъчето, което преобърна колата? Защото вие проявихте уникално търпение, мога да кажа, специално вашето отделение. Да, ние определено сме едно от отделенията, които през тези години не е затваряло. Имаше един период, в който поради това, че един от лаборантите трябваше да излезне отпуска, останалите двама бяха оставени след обеда на разположение, но все пак отделението не е затваряло. Това са дълги години наред, при което ние постоянно работим. Никой не излиза болничен, с изключение на един колега, който си е телкаджи и пенсионер, но това е просто отделен въпрос. Един вид ходим на работа болни, защото няма кой да те замести. И всичко това е било без прекъсване. Отделението винаги е обслужвало пациенти 24 часа в денонощието, 365 дни в годината, докато не се стигна до повредата на въпросния рентгенов апарат, което се случва с този вид апаратура, както една обикновена кружка. Тези апарати си имат определен брой експонации, след което може да настъпи някаква повреда. И тъй като този апарат е доста натоварен, защото той практически не се гаси, се стигна до подобен вид повреда, при което дойде фирмата, която поддържа апаратурата, но тя се оказа, че не се справя. Повредата настъпи на 26 февруари сутринта, към обяд чак пристигна човек от фирмата, общо взето помота се малко и така няколко дена, докато не получихме ясен отговор какво не е наред и как би следвало да се оправи. При което, като настъпи тази повреда, нашите лаборанти на своя воля започнаха да снимат с Google. Това са тия преносимите рентгенови апарати, които, както вече споменах, са само за болни на легло, за тежко болни и не е редно да се прилагат за всякакъв тип пациенти, както и да е, за да не се спира работата на болницата, тъй като хората си мислят, че може би обикновено, да кажем, само ако си изкълчиш кръка или някакъв вид травма получиш, ходиш да се снимаш, не, да кажем, пример, като нямаше рентген, отпадат и операциите на хирургия, тъй като е задължително да има снимка на бял дроб заради анестезията, която ще последва. Така че един такъв апарат като спре, наистина спира цялата болница. За да не се случва това, нашите лаборанти все пак работиха с този апарат, като условието беше наистина спешни случаи, на такива, които им предстои операция, за да може, все пак да тече работата, но малко или много този апарат от една страна си има ограничения, от друга страна самия процес на получаване на снимките, които пък са с по-ниско качество, е доста по-трудоемък, тъй като се прехвърлят едни касети и общо взето КПД-то спада на половина. Няма как този обем работа, който си извършвал преди, да го направиш в същия обем с този апарат. Вие сте се опитали за пореден път да спасите ситуацията. Да спасим ситуацията, точно, без да чакаме... Време, да. Докато се реши отгоре, в крайна сметка, окей, тая фирма не си изпълнява задълженията, не може да се справи с въпросния ремонт. По-добре се свържете с фирмата, която някога го е монтирала и която пряко разбира от този апарат.
И то така и стана, но на цената на какво? Стана след вашите оставки. Това се случи. Да, а нашите оставки... Казахте преди малко отгоре имате предвид ръководството на болницата. Кажете ми вие колко пъти колко пъти новия изпълнителен директор е влизал в рентгена? Нито веднъж. Откакто е директор, нито веднъж? Директор, това кога стана? Юни месец, там някъде лятото. От тогава нито веднъж не е слизал. Пресече, че ние сме точно под него. Въобще не трябва да се разхожда по коридори и да ни търси и така нататък. Иска ли ви да говорите, да решите проблемите заедно? Аз зная, че лекарите ходят на рапорти. Предполагам, че вие сте го запознавала с проблемите, които има отделението. Да, аз съм го запознала, макар че в един и при лични срещи с него, тъй като сега на рапортите малко или много всеки си има някакви проблеми, в един момент си става говорилния. Но много пъти съм се срещала лично с него по определени въпроси. Както и да е, но Какви често... са били отговорите? Да, това е ти какво предлагаш, кое в тази болница не е проблем. И други от сорта, примерно, казваш ми нямам хора, нямам лаборанти, аз какво да направя тия хора, да ги изпринтирам ли? Да ги изпринтира? Да. И човек като получи... Той ви е говорил на ти, така ли? Да, той продължава да говори на ти. Там, аз последния път направих забележка и на него, и на доктор Младенов, че не се говори на доктор ти. Младенов би трябвало да знае. Би трябвало да знае, той го изказва, че... Той все пак е лекар от старата генерация. Да, е точно, че от старата генерация някои хора ги познават цял живот и затова си позволява и личен съвет не се говори на ти. Абсолютно. Та, както и да, тези срещи, като отидеш един, два пъти, три пъти, четири пъти, пет пъти, поставиш един и същи въпроси, получиш един и същи отговор от сорта на аз какво да направи, то в един момент нямаш желание да ходиш да питаш, защото ти получаваш един и същи отговор, реакция никаква, съответно проблема си остава нерешен. И това не е само при мен, това и други колеги. Да, аз зная, че има множество рапорти точно поради такива проблеми, заради повреда в много скъпи апарати и заради невъзможността на фирмата, с която работят в момента, да извърши ремонтите. Да, от други места и от други отделения чувам, че тя е една и съща фирма и явно не се справя с ремонти на каквато и да била апаратура. Сега този човек, който дойде, когато настъпи повредата, каза, че ще го снима и ще прати на един в София, който пък той разбира от рентгени, защото пък този човек... Снима рентгена. А как ще го снима? Снима си го с телефона и го праща на един човек в София. Това звучи меко казано нелепо, да. Да. И че той не разбира от рентгени. Аз в един момент, тази фирма за апаратура ли е, за осветление или за... Как се казва тази фирма? Спомняте ли си? Елпак нещо. Да. Но както и да е, те не се справиха с ремонта. Това е апарат, който наистина е натоварен и вече оттам нататък работата на цялата болница не спира, но доста се затормозява. Така, общо взето за това за ръководството някакви пъти, които ти ходиш на срещи, поставяш проблеми, имам проблем с това, с онова, с липса на персонал, но ти отсреща не виждаш някакъв задоволяващ отговор, ти не виждаш и желание този проблем по някакъв начин да се реши. И аз до някъде затова спрях и да ходя, освен когато не е много належащи. Доктор Младенов контактува. Той е проводника между ръководството и медиците, доколкото разбирам аз. При вас как се получи този контакт? Този контакт се получи така наречения конфликт, който назря. Апаратът се повреди на 26-ти, значи това става на 28-ми вечерта. Идва случай, който е травматичен, но не е с фрактура, ми е някакъв тип контузия и се настоява да се снима. И при което лаборанта отказва, тъй като само най-спешните. Сега не става верно за едно навехнато пръще, за нещо навехнато. Или поне може да изчака, може на другия ден да го пратят в ДКЦ-то. Просто си има ограничения. Другото, което е с този апарат, наистина снимките са с доста по-ниско качество. Което малко обезмисля и цялата диагностика. В смисъл, това е едно компромисно решение, което не винаги върши работа.
И както и да е, и стига се до този конфликт, при което доктор Младенов почва да раздава заповеди по телефона, че трябва да се снима с този апарат. При това вече почват да се намесват такива лични нападки ти, ако трябва да снимаш майка си или баща си, което вече, нали, малко прелива чашата и е доста грубо изпълнение. Оттам нататък почва да се звъни на мен, но аз точно този ден пък съм отпуска и това става някъде 7:30 вечерта и в крайна сметка доктор Младенов, аз му нямах телефона до този момент. Ситуация, в която звъни ми непознат номер вечерта, няма какво да му дигам. След това получавам и СМС. Доктор Младенов трябва да разговаряме, но аз с доктор Младенов няма какво да си разговарям. Той качество... Не ви е представен като Не ми е представен като никакъв. Вие не знаете, че той е консултант по медицинските въпроси на... Ние така и не знаем какъв точно се явява. Той казва, че е оторизиран от директора, което пак той и да е оторизиран, той няма силата да раздава заповеди. Има си канален ред, има си писмени заповеди, които се свеждат. Това по телефона ти да заповядваш на някой, още повече. И тъй като на последната... Какво значи заповядваш? Аз тази дума, нали, не ми... Не, точно приемете го като заповед. Той това е казал точно на лаборанта. Ще се снима всичко, без значение спешно не е ли. Приеми го като заповед, което... Той знае ли този Кугел, нали, защото ние не сме в състояние на война, за да се използва, нито пък Втората световна, за да се използва Кугела. Този Кугел има ли някакво вредно влияние върху лаборантите, които го използват? Има, тъй като примерно както е стационарният ни рентгенов апарат, там си има параван, който точно копчето, клавиатурата, която го задейства, е зад преграда, докато в случая или трябва да се носят такива защити, или лаборанта се крие зад ъгъла, най-общо казано. В случай, че това става в стая с други пациенти. Има и други пациенти, които се обучват покрай този, който е сниман въобще. И това трябва да се ограничи точно до... Доктор Антова, колко часа извънреден труд имате вие? Между 80 и 100 всеки месец, но обикновено са почти 100. Това нормално ли е? Това не е нормално и аз тъй като повдигам от някакво време този въпрос, защото наистина според Кодекса на труда максимално имаш 150 часа на година. Това е допустимата норма. А ние всеки месец сме с 100 лаборантите, са над 120 са стигали 150. И това е при вредни условия. И това е при вредни условия. И в крайна сметка, ние имаме дозиметри, с които би трябвало да ни следят, нали, следят се тия неща, но все пак при радиацията има ефект на натрупването, който е колкото повече, толкова повече. Тоест ти можеш да си в допустимата норма, но все пак всяко едно нещо в повече може да си окаже влияние. И тъй като аз съм наясно, че няма кой да ми гарантира и да ми каже, няма да има проблеми за бъдеще, защото просто това не съществува. Това си е радиация, това е сериозно. И радиацията, както знаем, не мирише, не се вижда. Но когато ти си в една среда толкова време, против всякакви норми, нормите на Кодекса на труда са за най-обикновена работа, ако щете, нали, ограничава 150 часа, какво остава за такава среда с вредности. Което от другата страна не се вижда, разбира. Аз това съм го поставила и на рапортите, на оперативките и точно с колеги коментирахме, ти му обясняваш ионизиращи лъчения, ама той не разбира. Това господин изпълнителният директор. В смисъл, много трудно се контактува с този човек, най-малкото, че трябва да обясняваш като на малко дете. И отговора от среща, вероятно, е също... И отговора е, същия. Човек почва сам да се чувства нелепо при този вид комуникация. Радина, вие сте млад лекар, млад човек, нали, мечтата на всеки, който поеме и управлението на общината и изобщо да се връщат младите хора в Враца. Предполагам, че тази случка няма да ви накара да потърсите работа на друго място. Надявам се поне. За
сега... Не ви казвам върнете се в болницата, имаме достатъчно болници в града, нали, все пак. Така е. Да, има глад на специалисти. До сега имам 3 предложения за работа. Тук ли са? За тук, да. Това е чудесно. Така че, нали, защото и на мен не ми се иска младите хора да си тръгват от града. И на мен не ми се иска, само искам да спомена, понеже аз, нали, до последно в болницата малко или много не съм, нали, бях решил да не оставам да въртите затворени, най-малкото, защото имаме специализанти, които как ще им се прави специализацията за напред, ми е много чудно. Болницата е и база за след дипломна квалификация. Да, къде е държавата, защото тя ги принуждава при едни много кофти условия да специализират. Въобще няма мърдане, те си малко нещо като съвременни роби. Но къде е държавата, примерно, да им осигури нормални условия на специализация? Примерно сега болницата фалира или не може отделението да отговаря на критериите за база, какво прави държавата с тях? Тя трябва да ги прати на друго място. Но така както и да е, вече на финала все пак отидох с господин Любенов да му кажа, че това си е моето решение, моята молба, така и не, че седеше няколко дена неоттеглена, но тя по този член за неизплатени заплати, както и да е, нали? И следва да има някакво придвижване на документация и така нататък. И отидох, като запоследно, единия ден, господин Любенов беше на среща в София и викам, айде така и така няма кой да ми подпише, ще ида на други ден, пък и да чувам много пък от София нещо умно да се измислили. Но тъй като до другия ден, това става на 7 март, на 7 март никой не се беше свързал с мен, въобще какво е ставало на тези срещи в София и така нататък. Реших, че явно това беше. И както и да е, отидох, видях се с господин Любенов, питах го кога ще се оправят трудови книжки, документации. Почна ми 4 часа, това примерно става в 11 часа и аз то не ме устройва като вариант, защото толкова време, нали, в крайна сметка седи, не се предвижват тия неща. Когато тогава, вие толкова време тук едва ли не мога да вземете решение, ние ви чекахме се едно, мен са ме чакали аз да се обадя. И както да е едно такова леко, арогантно, грубо отношение. Добре, че не ви е казал да почакате до петък. Аз, за да не чакам до петък, отидох директно до инспекцията по труда да питам, ако ме забавят. В крайна сметка от инспекцията по труда ми се обадиха, че са ми готови документите. И след това от болницата. Сега господин Любенов пусна и заповедта, че съм освободена малко със задна дата, ама няма нищо. Както и да е, от 1 март се вода, че вече не съм към това отделение и към болницата. Вие от 1 март до 7 март или там до когато сте говорили с него до 8 работила ли сте? Не съм, тъй като заявлението си е входирано... Всъщност той е пуснал с задна дата. Той така с задна дата твърди, че ще бъдат увеличени заплатите от началото на годината. Това не знам, това успех с сметките, защото това ще е доста сложна сметка. Да, и доста солидна сума според мен. Да, с всички извънреден труд, който тепърва ще се изчисля, не знам. Пожелавам ви успехи и наистина искрено се надявам да останете в града ни. Ще видим. За сега си почивам, си поемам дъх. Да, след тези преживявания е необходимо. Всъщност, един последен въпрос. В София, в болницата, в която сте карали вашата специализация, какво е било отношението? Има ли нещо общо с това като тук? Общо взето с това като тук почти никъде не съм срещала, защото тези срещи с директори и тези разговори и така нататък, това са проблеми, които доста пъти съм се сблъсквала. В това число имаше един период, примерно, който ме заставях това за тукшната болница да правя ехографии и то по-скоро граничеше с едно извиване на ръце. Слагате на график на разположение, нищо, че имаш 100 часа извънреден труд на апаратура, която аз не искам да работя, защото е 5 години по-млада от мен. И все пак като някакъв специалист, нали, някакви елементарни изисквания към апаратурата, няколко месеца подред, и то не пише моето име, пише отделение образна диагностика, но в крайна сметка само аз мога да правя ехографии. Другите и да искат не могат и няма как тия хора да ги заставиш. Не. Пуска се една заповед, чети си на
разположението. То тип на комуникация, това, дето някой ще ти дава заповед, устна, дори писмена, но в пълен разрез с... Нали, сега в крайна сметка това са специалисти, те трябва по някакъв начин, могат ли да го правят това, с каква апаратура го правят, кога ще го правят. Не, но такъв тип комуникация и въобще отношение не съм виждала.